Здравейте, тиктокаджи, здравейте, колегоречи, Хади Махим. Пускай кафенцето и дай да видим какви са последните новини от острова Гренландия. Дали американците ще се вземат или остава за европейците? Какво мислят за това гренландците? Вчера премиерът на Гренландия Янс Нилсен на една обща пресконференция с датският си колега Мете Фредриксен каза: предпочитаме да сме с Дания, отколкото с Америка. Вчера тези двете страни имаха среща, на която обсъждаха проблемите, които висят над острова. А иначе днес гренландският премиер има много по-важна среща с американското вице Джей Ди Ванс и външният министър Марк Рубио. Там пак се очаква американците да натискат гренландският премиер Гренландия да се включи към щатите. А какво мисли самият гренландски народ? Преди около година и половина там беше проведен референдум, на който хората гласуваха за пълното преминаване на Гренландия към цялостна независимост. Обаче сега вече ситуацията не е такава. Хората там вече са по-предпазливи и по-притеснени от последните изказвания на Тръмп. Знаеш, Тръмп говори и действа много импулсивно, с една дума без уважение към тамошният народ, а и с много увъртания. Та когато Тръмп дойде на власт, директно си го каза: ние имаме нужда от редкоземните елементи на Гренландия. Демек на нас ни трябват техните богатства. Обаче от месец-два насам той сменя посоката. Увърта. Като казва: Гренландия е стратегически важна за отбраната на САЩ. Окей, и това може да го разберем. Но нищо не им пречи да се договорят с датските и гренландските власти и там да си създадат бази. И без това си имат. Нека да си направят още 5-6, но не целта е това. Той за последно каза: около Гренландия гъмжи от китайски и руски кораби. Не какви да я, ами бойни, унищожители и подводници. И че ако не я окупира, че ако Гренландия не се присъедини към Америка, ще бъде окупирана от Китай или Русия. Камон. Както плашат, че Русия щяла да нападне Европа, нали? Както и да е. Той онзи ден каза: ще направим нещо с Гренландия, независимо дали хората там го искат или не. Даже в американските медии има публикации, че Тръмп е наредил да се изготви план за военно нахлуване в Гренландия. А военните анализатори отбелязват, че една подобна операция срещу територия на страна, която е съюзник на НАТО, тотално и официално ще доведе краят на Алианса. Но дали му пука на Тръмп за това? Той каза: страните в НАТО имат повече нужда от нас, отколкото ние от тях. Не ме интересува какво ще стане с НАТО. Сигурно си гледал това негово изказване, което даде. Не ме интересува НАТО, не ме интересуват другите страни. Той продължи подигравателно: Европа не може да защити Гренландия. Спомнете си кой го направи по времето на Втората световна война. Ние защитихме Гренландия. Ако сега стане един конфликт, с какво ще се защити там Гренландия? Те имат само два кучешки впряга. Директно си го каза човека. А дали някой иска да окупира и превземе Гренландия освен САЩ е друг въпрос. Европейска агенция за международно плаване излезе с една декларация, в която каза: около Гренландия няма руски и китайски кораби, освен няколко малки риболовни. А американският президент казва, че там гъмжи от руски и китайски кораби, разрушители и подводници. Все версии, които са ми познати от Ирак. Там, че Саддам има много химически оръжия. Сега около Гренландия е пълно с руски и китайски кораби, разбираш? А иначе всички политически партии в Гренландия излязоха с едно общо изявление, в което се казва: да, ние искаме независимост, но не и да бъдем поредният щат на Америка. Неуважително е да си мислиш, че може да купиш цял един народ. Ние тук в Гренландия имаме по-различни ценности от тези в Америка. Тръмп искаше да дава по $100 000 на всеки човек там в Гренландия, да направят референдум и да преминат към САЩ. Та сега партиите отговарят: ние не се продаваме. Както и да е, ще поживем, ще видим как ще се развият нещата в Гренландия. А и нещо важно, какъв изход ще има от днешната среща между премиерът на Гренландия Ян Нилсен с американското вице Джей Ди Ванс. Знаеш, ония Джей Ди не отстъпва по арогантност на Тръмп. Ще видим какъв ще е изходът от срещата им днес. А иначе за сега европейците застават твърдо зад Гренландия. Но колко насериозно ще ги вземат американците, ще покаже времето. Живи, здрави и до нови срещи!